Харесва ли тук? Яко е, да. Какво ще кажете за групата, която не дойде? Не, ми могат само да се съжаляват. Козия стена, сърцето на Стара планина, Централен Балкан. Уникално е наляво и надясно. Просто искам да ви представя България в цялата прелест. Ето виждате Северна България. Вие бяхте за шоуто на Митко. Ето виждате и Южна България. Красиво е, уникално е. Това е. А това са приятелите от Пловдив, с които стигнахме до това уникално място. Козя стена и Централен Балкан в Централна Стара планина. До чуване, т.е. до виждане и до нови срещи! Не сме снимали тартурът на групата. Ето там отдолу някъде се показва. Виждате ли го, дами и господа? Да, вижда се. Ето го. Николай Серафимов е това. Маха ли маха? Готово! Това беше от Стара планина! Довиждане и до нови срещи!